Спри да мачкаш авокадото, това е грешно. Ето как да избираш идеалното авокадо. Първо погледни плодната дръжка, внимателно я завърти. Ако се върти лесно, авокадото е зряло. Ако почти не се движи, остави го, още не е готово. Ако дръжката сама се откъснее или я няма и под нея е черно, плодът е лош. Не отлепяй дръжката, за да проверяваш, така само го повреждаш. Второ, внимателно огледай авокадото. Често хората го стискат, за да проверят зрелостта. Оставят в длъбнатини и авокадото бързо се разваля. По цвета понякога се вижда, че част от плода е започнала да загнива. Дебелата част зрее по-бързо, а около дръжката по-бавно. Порчата обикновено започва от дръжката, особено ако някой е опитал да избере плода неправилно. Аз често купувам авокадо на мрежа, защото хората не ги мачкат толкова жестоко. Някои вече са меки, други трябва да озреят. За да озрее по-бързо, остави го с ябълка или банан на тъмно за няколко дни. Сега знаеш как да избираш най-добрите авокадо без смачкане. Разкажи това на другите.